моето семейство, моят дар от Бога. Господи, благодаря Ти за най-голямото богатство в живота ми, моето семейство. Благодаря Ти, че ме дари с жена, като Нургюл, моята опора, моята любов, моят мир. Тя е светлината в дома ни, сърцето, което ни събира, и благословията, която всеки ден усещам. Благодаря Ти, Нургюл, че ми подари най-прекрасния дар – нашите деца. Бюлент и Левент, моите синове, моят смисъл, моята гордост. В очите им виждам надежда, в усмивките им бъдеще, а в сърцата им чистота и доброта. Господи, благодаря Ти, че ме избра да бъда баща на тези деца и съпруг на такава жена. Моля Те, пази семейството ни. Дай ни здраве, любов и разбирателство. И нека дома ни винаги бъде изпълнен с мир, вяра и топлина. Моето семейство, моята молитва, моята сила и моята вечна благодарност.